И здравейте хора, аз съм Еди, а вие сте с One Power Gaming. Днеска започвам чисто нова поредица на играта Super Market Simulator. Играта съм я играл преди, знам какво се прави. Играта ма кефи, готина е. И тъй като бях сменил телефон и бях я играл отдавна. И да, сигурно има нови имаше нова актуализация, има нови неща, за които сигурно не знам. И да, нека да започваме. Сега тук ще ми показва сигурно някакви туториали, които даже не ми трябват на мене. Но както и да е. Хайде зареждай. Играта е много хубава за такава, как да кажа. Играта е направена отдавна, от около 2 и коя година ни аз не знам. Играта се е доста добре, аз съм направил на Max на 60 FPS и на Max графики. Добре. Да, променили са се работите, тъй като гледам. Tutorial, Order, Guts. Да, знам как се играе. Касата е доста променена, обаче има един проблем с моята каса, че е много на тук. Вече ще се опитам да такова, ама не става, както и да е. Добре, сега какво иска да поръчам нещо? Той се е променило много. Той са лицензите май. Нали? Продукт лиценз. Да, той са лицензите тук. Той са Range Bills. Какво? Чакай малко. Може да се смени езика на играта. Меню. Ще се опитам да сменя езика, защото не можа да разбера точно какво пише на английски. Да, и то както и не може да се смени на езика. Сега ще трябва да разгадаваме. Да, така. Чакай сега матч. Билс, Алби. Той са продуктите. Те кажи, сигурно. Те за оголемяване на магазина. Тук е да наемаш работници. Каса 1. Комплект. За да се взема такъв, който да ми работи на касата, трябва да минат покрай мене 200 продукта и да се включа на левел 10 май. Днес трябва да стигна до левел 10. Да, това е за принасяне на хора на продуктите, извинете. И да, тук Store Locker. Тук е нещо друго. Тук е за апгрейдване на хората, които ги имам. Банка. То може да си теглиш кинти. Ама след това пък трябва да ги върнеш. Да си сегнем един кредит за $750 и да го върна след 25 дена. Няма да се занимава с такива неща. Pricing. Перфектно. Тук няма смисъл да се занимавам да ги учувам да им правя цени. Добре, сега тук се е променило адски много. Добре, те двете са не същи. Добре. Има едни за ъгъл. Те доста се е променило даже. Мини фризер. Голям дъбъл фризер. Сингъл фризер. Дисплей фридж. Дисплей фридж 2.
Той до касата трябва да е сигурен, не знам. Той е фризер. Нали? Те по-долу са фризер. И надолу вече има някакви лампи и тем подобни. Има само обслужващи се каси, които са по $900. Има категории, където, например, хляб, сол, зърнени продукти, нещо такова, спикър, нещо си там, толкова. Трябва да отключа 3 лиценза и ще мога... за този таблет знам, гледал съм го при Shadow Hex. Добре. В момента имам $50, нямам буквално никакви продукти до мене. Тут ми е склада. Него мисля, че трябва след като отключа 3 лева, мисля, че беше на Туито. На магазина големината и тогава той ще се отключи от само себе си. Сега 35 много е скъпо, аз като имам $50. Мога да изтегля от значи ще трябва да върна $937. Ако ги взема за 25 дена. 25 дена са много. Тогава мога много неща да... Мога ли по-малко? Не. Добре, вземам кредита. Трябва да върна 930 за 25 дена. Добре, както да е, в момента имам $800. За тези $800 естествено ще си поръчам продукти, си мисля какво да направя. Друго. Добре. Купувам ги. Мога да купя мини хладилник за сега. Да, мини хладилник. Някакъв лиценз, ако мога да отворя. Чакай. Мисля, че беше от тук, да. $200 лиценз. Не мога да го отворя. Той лиценз включва бутилки води, сирени, кафе, дарк рост, яйца 8 яйца, мляко и то блок. И чай. Той от втория включва бътър, крави сирене или какво беше. Мисля, че чисто масло. Бътър мисля, че беше масло, не помня точно. Флоуър, той не го помня. Олио, паста, ориз и сол. Добре, аз искам да го отключа, той обаче не ми дава. Чакай, колко ще Store Level 3. Store Level 3 ми трябва да го стигна. Край ми се върти много бързо. Още по-бързо се върти. Добре, те е перфектно. Опа, обърках. Чакай. Да, вземи го. И слагаме тук. Как се слагаше? Не искам. Добре, открих как се слагаше. Без тазора. Тук го хвърлям. Той кош не мога да го преместя вътре, да не се занимавам с него. Не мога. Както и да е. Тук е хляба.
отвори с сезон. Отново казвам, приятели, не забравяйте да харесате и да се абонирате за канала, за да има нови епизоди на играта и да продължим серията. Пишете в коментарите какви други игри да играете. Това не е ли олио също или да е сок? Значи, то е хляб, то е някакви зърна, ти са сушени плодове май, то е панзати, а той е май сок. Много ми маза на олио, май сок, не знам. И сега ще проверя. Да. Аз изобщо за колко купих тук, даже в момента не ми трябва, защото не мога нищо да сложа. Нищо да го имаме. Добре. Това е зърна закуска. Той изобщо за кой ми е дал двека, даже едно ще ми е предостатъчно. За кой ми е дал, искам да кажа две... Ето и две ми е дал. Като само едно ще ми стигне. Даже ми е предостатъчно, както виждате. Добре, сега да им настроят цените. Ето откъде беше прайсинг, да. Добре. То се продава за... Не мога да разбера нищо. Чакайте. Значи, аз ги зърната закуска я продавам за $2.99, а то е почти $6. What? Продавам го за 700 да го продавам ли? Мога ли? Дали ще ме го купя някой? Я чакай. Тия не мога да ги махна от тук, защото те са в момента на 0. Я ти... Дали ще проработи? Чакай. 700. 7. Добре, 7D. 700. Добре, what the fuck, човек. Добре, отваряме магазина. Той ако проработите ще гати... Не знам, че... Те сигурно ще се вземат тия от хляб. В момента само хляба е на... Кредит, то експрес. Много скъпо. Няма ги вземат. Сваляме цените. Чакай, аз викам, че ги вземат, ама... Ти ще го продам за $4. Аре де. $4. Четири, бе! Tu ще е за 1,20. 1,20, добре. Хляба ще е на каква цена? На лев 40. 10.40. Тук 2 ля. Зърната закуска е минимум по 3 не я дам. 3,50. Сега не гледайте, че цените са много скъпи, при мен са най-качествените продукти. Идвайте при мен, който разбира, тук се спира, айде. Добре, той без $57.
А то иначе колко е? Един ли? Ага, ще няма ярак. Лефи... Не бе, как ли е бе? Нормален лефи 50. И ти да си остане, да. Добре, отварям магазина. Айде, чакай да взема. Айде, който разбира, тук се спира. Камон, камон. Тук какво е? Айде, идвайте хора, който разбира, тук се спира. Най-добрия магазин. Супермаркет. Обслужваме. А така, ви сте ни взели от всички продукти. Браво на вас, добре му. Good boy. Колко трябва да ти върна? 20 стотинки. Мога да ти върна 5 стотинки. Айде, готово. Аз си. Дай си кредитната карта. Колко трябва? 11 долара, мисля, че. Я, ако направя 12, не става. Значи 11. Колко трябва да ти върна, батко? 7 ля. Ще върна една стотинка. 5 ля, нямам други. Нямам други, бе, брат. Значи там 6 лева, нямам други. Аз мога мамата. Абе, не ми дайте тези кредитни карти, бе, братче. И ако направите 2 и 1. Ако направя лев и 9. Така не стават тези кредитните карти да ги имаме, бе. Нали? То чакай, то 20. Ако направя 20. Не мога да ги измамя тя, бе, с кредитните. Дайте кеш, тук ни приемаме кредитни карти. Аз кой ти казах преди малко, арете си последния клиент, който му давам те. Другия път няма, Како, дай па кеш, ще се научила на педерас там, не. Абе, как много не трябва да ти върна, Няма се разберем с тебе, Много правило без кредитни карти, който е с кредитни карти няма го обслужва. Аре къща тука. Вземам си продуктите и си ги слана там. Не мога. Без кредитни карти, хора, аз трябва да мамя. Не можете, 6 долара. Продължаваме, хора. Бях спрял за малко и защото бяха ми звънали, но няма проблем. Един лев ли трябва ти, бе? Абе, батко, нямам стотинки, бе. Тъй, бе, не мога да измамя. Батко, ако не разбравя. Нямам стотинки, бе, батко. Ако ти дам само 50 стотинки. Айде, мой човек си. Да, половината е печеля повече кеш. Само кеш давайте. Колко трябва да ти върна? Абе, како ни давай точно, бе? Бах ти, майката. 50 стотинки, ще ти дам 25. И съм с 25 стотинки повече. Да тая яд. Айде, който разбира, тук се спира, Чакай да излеза вънка да правя реклама. Който разбира, тук се спира най-качествените храни. Най-качествената стока, най-хубавата, най-ефтината стока. Тук при мен е маркет, супер. Де се появи, ма? Няма, изплашваш те. Сега ако ми дадеш кредитната карта, ще я набра в газа. Мадама, извиняй, не знаеш, че си така. Бахай се от тук, ма за тебе дойде по-хубаво. 3 и 20. Че изпреварваш до мадамата, педал. Няма да се разберем с тебе. Повече моя магазин няма да стъпваш. Мадамата трябва да е първа. Здравей, как се казваш? Да. По-добре да не бях поглеждала тая гроза, така ти видях лицето със стрес. Како, значи 5 стотинки няма повече.
Добре, разбрах, че като дам значи ако ми трябва да ми върна ресто 100 ля, ще ми върна $100, ще ми върна 50 и ще съм на печалба. 7. Абе, батко, стига сте идва ли сте с кредитни карти, ще ги наврат там, дето ги изваждат, че Колс. Тебе трябва да преместя малко по-назад и там до касата баш не става. Те не са, че. Е перфектно. Как ще иззаме въпроса? Може. Како ли си, батко ли си, тази. Аре, сега сте дали точно, ще ла пребия тука. Бах ти и вълците. Аз кой ви е казал да си носите кредитните карти или да носите точно? Ще дайте с стотинки, с левове, с долари, с всичко повече, ясно ли? Ще си купаш само едно нещо, бете. $18. Охо! 18 зелена на 2,6. Значи на теб ще дам $6 и 40 стотинки. 1, 2, 3, 4. Айде, вземай с пари. Не става. Батко, ако ти дам... Гледай се, ако ти дам $10, не искаш. Ако ти дам 16, пак не искаш. Дам 17 и 50. Ако ти дам 18 ля, чакай сега, 17 и 50, значи 18. Ако ти дам и 1 цент, и да ти сира на устата, стана тъмно. Педрас. 98. Ма сметката ти беше 1,40, ти ми даде 100 лева. Ще ти ясно, де да ти ги извадя сега? Няма ти дам баш 100 лева. Иди си газата. Оп. И... Пу. Стотинки. За един ден ни си купиха продуктите, бах ти ташат. Абе, кой ви е казал пак да дадете точно? Седе, значи 25 ми са махали главата. Аз ще ти дам 5 и 10. Ха-ха-ха. Аз ще им дам точно, че тук ми изписва някакви минуси и тем подобни. Колко? 80 стринки. Айде. Абе, ти ко си мрънкаш там и сега ще дойда, ще ти късна главата, бе. Трябва да поръчам. Close. Аре, дойде. Product not found, 1. Product not foreign expense, 1. Short change, 5. Да тайба. Тотал 26 човека са минали. Store Paint 87, економика 120. Supple Cost 99. Общо плюс 620. Аз колко трябва да има? Не знам, обаче те с май ми направиха Turn on the lights using to switch to wow. Нищо не ви разбираме. Нищо не ви разбираме.
Искам и лампи. Значи една лампа чичок пари струва. Декорация. Много искаш. Ало, сърцето ми 130. Аз ако продължавам те в същия дух, скоро май няма да стигам до такива цени. Че няма да върна кредита и ще остане, и аз не знам какво ще остане. Станаха ми 320 и кусур. Абе, дали мога да ви върна още кинти? Да взема още пари? Не мога. $900. Бяха ли 900 и нещо? По-добре да пада цената. Тя бърж продукт лиценз. И аз мога купя вече лицензи. Тъй. Не ми дава. Как искаш да ти купя тъпя? Бърж продукт лиценз using the computer. Але ти тъп ли си, брат? Как искаш да ти купя този лиценз, като ми трябва Store Level 3? То не искаш да го направя. Както и да е. Чакай, ти къде се слага? Тука. Той къде се слага? Тука. Добре. Скоро ще свършва клипа, защото ще стане много дълъг. След като мини този ден, приключвам седито. И да. Това видео стана малко по-скучно от миналото, според мен. Но както и да е. Май обърках мястото на продукти. Обърках го, ама не май. Абе не там ме! Тука. Анте. Вземам ти. Той къде е? Тук. Объркал съм още едни продукти, ама боли ма. Мадама, аз имам хубав магазин, ще не дойдеш? Къде си? Аз имам хубав магазин. Ти не си спрямо другите, но не е грозни. Ти не е ли близачката ти? Все три знаци? Гати. Ти грозата, дето вчера пак дойде на магазина ми къща, тук не искам да виждам. Ще го сложа тук е така. Купих продукти за 2 дена напред. Да свършва умния ден, че вече откачам. Ма чакай, аз не съм отворил магазина, то няма как да свърши. Много съм тъп. Какво? Що съм взел трета кутия? Вече 3 дена напред. Имам стоки. Не беше го. Имам за 2 дена напред стока. Ти къде искаш да ти го тикна, ако може да ми го обясниш? Аре обясни ми. Къде искаш да ти го тикна? Ето и тук ли? Много искаш. Аз съм много тъп. Той иска от мене да включа, а не да... Много съм тъп. Скоро е да включа лампите. И да сменя тавана. Turn on, включи лампите и смени тавана.
нещо. Как иска да сменят тавана? Ако някой може да ме обясни. Като аз даже не знам как се сменя тавана. Трябва така да търся, като и аз не знам какво. Не, така няма как да смениш тавана. Тогава кой иска и нещо от мене, бе? А, чакай. Тук има лампа. Много съм прост. А честно, много съм прост. Дах $40 или колко беше за нищо. Бах ти кажа. Тук ще забързам малко, че ми стана, че да не ви стане твърде скучно. Ще има моменти, които ще ги прескоча. И разгеля съм готов да започвам деня. Ако направи касата ни бачка, пък пуснато и пише check out next lane, следващата лента. Интересно ми какво се случи. Сега пак ще правя реклама. Който разбира, тук се спира, хайде, най-добрите, най-ефтините, най-претиозните стоки само при мене. Заповядайте в магазина Супермаркет. Що изкриве? Давай, заповядай, мадам. Заповядайте, господин. О, изглеждате елегантно, само дед. Тук е скъсано малко. Господин, тук е скъсан. Защо сте скъсан? Какво? Какво търсиш? Да check out. Чакай, то верно чете. Камон. Дайте, господине, дайте скоките. Само в кеш, без карта. Той за днеска, за последно, защото започваме нов ден. За втори път отварям магазин. Колко? Абе, аз на вас майка ви шиба. Какво ми дадете $100, аз как отде да ви ги извадя, те да ви ги върна, бе? Гати и шматки, чиначе. Сега ще върна по-малко. Гати. Да, тари взема, курва. По-добре да ми дадете кредитни карти, отколкото тея да ви връщам по $100 96 там. Добре, че ти грозно си направила хубав пазарлък. От махата ли си само да питам? Аз съм оттам. Не си причаме, аз съм покрай Сафари къща от магазина. Мадам, на теб ти са много разголени и сега ще се подуи на господин за тебе чурката. А то момиче, а не момче. Нищо ще му се подуи чурката. Той може да е братен. Обратен ли се, бе? Май да. Не ма гледа тебе, се хвана ма страх. Чакай, как да взема парите без да те гледам. Аре, и той е близначка дойде.
Ау, не мога да погледна. Дай кредитна карта. Ау. 40. На тебе майка ти ще има Букук. Сега ще ти дам $45. Не знам дали ще ми позволя, ама... Айде къш от магазина ми да не съм те видял повече. Те питам близнакът ти, близначката ли ти? Ти сте обратни ли сте, педали ли сте, не го знам. Къш! Да не съм видял. Ау. Те с са тризнаци. Да не си кажа там брат ти, сестра ти, майка ти, баща ти. Добре, не си кажа. Да ми дава 50 там долара или колко, аз не го знам. Колко ми беше сметката и трябва да му връщам $48. Ама аз съм терекат, върнах му 47. Казах, че нямах $1. Анте, госпожо, на колко години сте? Аз ще ви кажа, 69 имате. Аз има кеш. Да я бадаваш точно, педрас. Хайде бе, по-бързо, размърдай се ташаците, бе. Бъдете... Колко? 2,80. Кой наред е, дайте, кама, по-бързо, няма чакам студено. Мадам, здравей. Виждам, че си била учена като малко. Искаш да играем 2 по 44 плюс 55. Как ме поглеждаш? Не искаш ли? Омъжена да се... Що развърши толкова с разгодена, бе? Човек да не може да я поиска едно нещо. Дай да ви докосна ръката. Много сексабилна ръка имате. Много сексабилна, много хубава сексабилна. Не чувай! Не. Че те са появил, той е... Мистер Стикли, как беше? Той е моя брат. Брата на мистер Стикли ми дава кеш. Ще върна $9, брат. Нямам 10, сори. Ще върна 9. Нямам, сори. Чакайте, ми дайте едно. 4. Айде, къш. Тако? Така трябва да ви обслужвам по-бързо. Мадама и си била учена майката малка. Искаш да играем 2 по 4 плюс 55. 2 по 44 плюс 55. Даже нема погледна. Ти не ми дава нищо на тебе безплатно, че трябва да ти започна ръката. Класата. Пашката ма е стабилна. Айде марше. Ти педерас, не си научен на джентълмен. Дай ред на мадамата, бе. Гати с кумрията. Мадам, здравей. Изглеждаш ми много, искаш да играем 2 по 44 плюс 55. Чакай. Много стабилна ръка, бе. А тебе ще дам 50 плюс $. Искаш ли? Не няма ти дам. Не, ела. Ще дам даже... Ще дам така $2 да има за хляб. Такава. Знаеш ти $8 къде ще ги набра? Искаш да разбереш? Айде къш.
по-стар, ти не можа да вършиш по-дърта, ама как можеш още да вършиш цялата си бяла така отдолу с плуване, с там екип за плуване, кога си дошла. Деня свърши. Олето не свърши. С тези стоки още плюс 3 дена ще издържа. Аз съм станал трети, чакай да отключа лиценза. Айде. Перфектно! Маркет. Ще трябва да взема още едно голямо. Имам 10, не 6, малко ще взема. И продуктите, новите. Така, така, така. 293 да ти серам на... Ще го махна и 216. Колко е сметката? 177, ще не мога да взема. Ехо. Що не мога да го взема, бе? Ясичка помогна. Не мога сега да поръчам. Не ще ги резервирам за себе. Да знам. Скорно този пак. И хора, казвам ви чао. Пак ви напомням, аз бях Еди, а вие сте с Vampire Gaming. Докато днеска започнах нова поредица, ще има продължение, има промяна в графика. Вече няма да качвам понеделник, сряда и петък и неделя, ако ми скини, а ще качвам само понеделник и петък, тъй като аз ходя на тренировки, имам ангажименти в семейството и да, нямам такова доста време за снимане, пък камо ли за обработване, като тъмнелите ми трябва да си ги измисля или понякога даже както на първото видео не правя, пък на Hello Neighbor бях направил тъмнел, да. На него има в момента само едно гледане, което бях го преди 2 дена и доста зле. И реших да днеска, по принцип трябваше да снимам продължението на Hello Neighbor, обаче тъй като няма нито гледане, нито нищо, не го правя. Ако има, мога да му пусна и на него продължение понеделника или петъка да му пусна на него, ако тръгне да има гледане, пак понеделника да направя втора част на Супермаркет Симулатор. Всичко зависи от вас, тъй че чао, не забравяйте да харесате, да се абонирате и да коментирате. До нови срещи!